След кратката ни поредна разходка до Пловдив при нашите приятели от Инканто, време е да сме в нашото студио в Бургас на Медик и да кажа добър вечер на Петър Незамов. Добър вечер на вас, добър вечер и на вашите зрители, вашите уважаеми зрители. Благодаря ти, че прие нашата покана да ни гостуваш. Добре заварил. Радвам се, че си в нашото студио. Какво правиш ти по време на тези трудни времена сега? Как се справяш? Продължавам да се занимавам със същото, което се занимавах и преди пандемията. Разбира се, с спазване на всички противоепидемични мерки. Тези, които са запознати с моята дейност и са ми последователи в социалните мрежи, знаят, че от години ние се занимаваме, т.е. нашия български юридически комитет, което е една неправителствена благотворителна организация, създадена от мен, се занимаваме с водени на безплатни дела в полза на бедни, но годни родителите, чието деца са били отнети напълно неоснователно от службите по закрила на детето. Как ти хрумна да, за тази идея? Знаете, тези, които нали, ме познават и на широката публика, е известно, че моята идеология е близка до националистическата, но не в този, в лошия аспект, а повече към патриотизма. И за мен няма по-патриотично нещо и по-голямо добро от това да връщаш деца на родителите и особено при положение, че сме в една огромна демографска криза, когато вместо да се стимулира раждаемостта, точно обратното, малкото от родителите, които, българите, които раждат, все още раждат и създават деца, на голяма, на част от тях напълно неоснователно се отнемат децата. Да. Успявате ли да помагате на тези родители? Да, успяваме. Какви са най-често срещаните причини да им отнемат децата? Тук искам да уточня, тъй като хората знаят, че ние това връщаме, че връщаме деца, нали, искам да уточня, че ние връщаме деца само след като имаме абсолютни основания да знаем, че тези родители са добри и годни родители, но просто са бедни, нямат възможности и може да се каже, че са лесна мишена за службите по закрила на детето. И имаме и достатъчно данни от хора, които са свързвали с нас, включително и кандидат-осиновители, и за схема, която може да я нарека и продажба на деца, която е едно заобикаляне на законовата процедура по предоставяне на разрешаване на осиновяване на български деца от чужденци, защото в семейния кодекс тази процедура е доста сложна. Използват се фиктивни приемни родители българи, които после излизат в чужбина и се предоставят. Нали, имаме доказателства за това, предоставили сме ги на прокуратурата, но за сега няма конкретни действия. Добре, де, вие как разбирате, че едно семейство е годно? То може да е бедно, но пак да не е годно, може да е богато и пак да не е годно. Така, ние изследваме всеки случай. Имаме много пъти с нас са се свързвали хора, които са им отнети децата, но след наша проверка, след наше изследване, след разговори с техни познати, техни съседи, техни съселени, ние разбираме, че всъщност няма да направим добра услуга на детето, ако го върнем обратно при негодни родители, които го експлоатират, които упражняват физическо насилие над тях, и тогава не помагаме. Имаме много такива случаи, но когато има случай на добри родители, тук искам да уточня, че всички деца, които сме върнали до сега, тези, които са запознати с моята дейност, знаят, че това са много деца. Дори 2018 година адвокат, който беше към нашия български юридически комитет, стана юрист на годината за 2018 година, след спечелването на делото, завръщането на трите деца на Даниела Колева от Сливен, една вдовица, чието деца бяха отнети от социалните служби, вместо да бъде предоставена социална помощ като вдовица, тя отшла да иска социална помощ, вместо това те са дошли на внезапна проверка, установили са бутафорни причини от рода на, че терасата, парапетът бил по-нисък, че двете му деца, едното момиченце, едното момиченце, едното на 4, другото на 5, спяли в една стая. Неща, които са абсолютно от битов характер и не се основават на родителския капацитет на въпросните родители, чието деца са... Добре, държавата не трябва ли да помага на такива хора, защото под такива неща е стъкнало, които да им вземе детето? Разбира се, ако говорим за държавата, по принцип е
е създала добра нормативна рамка, но няма човек държава. Държавата работи чрез своите органи и чрез своите институции. Зад всяко действие на държавата има човек с имена, и който е също и неговата първо с неговата субективна преценка, и първо е въпрос на неговите морални съображения. А ти самия си адвокат? Не съм вписан в колегията, завършил съм право. Да. В момента карам докторантура по наказателен процес в Софийския университет. Това е което искам да се развивам в академичната област повече и в благотворителната област, отколкото в практиката, адвокатската практика. Това помага ли ти хората да се доверяват повече на тебе, като чуят, че учиш това? Разбира се. Аз съм го завършил. Ние имаме много победи. До сега имаме, може би, само една загуба, която беше преди няколко месеца за един баща, който му бяха отнети 4-те деца. Тези хора, тези, които следят страницата ми. Това беше наистина един фрапантен случай, който аз показах, мисля, че миналата година, април месец, просто по време на карантината. Бяха отнети трите му деца. Там с подли приеми успяха социалните да убедят съда, че като всъщност те извикаха на среща майката, която беше разделена с този баща, и са й обещали, че ако тя в съда не се яви на делото, той ще загуби. Не, всъщност те ще й дадат след това децата на нея. Ага. Тоест, абсолютно манипулативно, по този начин. И сега тези четири деца са пред нея? Тези четири деца са в приемни семейства. Приемни. Това е една лъжа, нали, от социалните, които те просто са използвали доверчивостта на жената, като са извикали на среща и са успетали да създадат разединение между двамата родители, които искат да си върнат децата. Хем излъгват него, хем не е. Да, точно така. В крайна сметка децата губят, че не могат да си при истинските родители, а са в приемни семейства. Точно така. Ами случая... Добре, вие като случая, както сега те са отишли в приемни семейства, вие следите ли дали те са щастливи там, дали се грижат за тях и защо, какво се случва? Разбира се, сега ще ви разкажа. По принцип, ние с приемните семейства не можем да кажем, че те не се грижат добре с тях. Но това е една временна мярка. Това е една временна мярка преди да бъдат предоставени за осиновяване. Тоест тези приемни семейства не са постоянно място, където те ще пребивават. Това е една професионална грижа към децата, която е платена от държавата, която между другото нашия български юридически комитет за първи път разказва в публичното пространство, че се отнемат на деца на бедни родители само поради бедност, не се дават социални подпомагания на тези родители и в същото време се дават около 900 лева на дете на месец на приемен родител за професионалната грижа, които пари, ако бъдат дадени на биологичните родители, разбира се, няма никакъв проблем. Ти също си създател на цивилните отряди за защита на жените и вярата. Да, това тази е... Тази идея пък как ти хрумна? Ами, сега ще ви разкажа как започна всичко. Тогава беше 2016 година в началото, ако си спомняте, на нова година 2016 в Кьолн и в много други европейски градове имаше масови изнасилвания от мигранти на площада. Тоест, това се случи дори пред катедралата. В Кьолн имаше около 2800 жалби за сексуални посегателства, които първо, което аз си помислих, че това е, аз съм запознат с отношението в арабския свят към жените и тези неща, които се случваха в европейските столици, се случваха първо в Кайро при свалянето на техния диктатор, мисля, че се казваше Мубарак, ако не се лъжа, 2013 или 2011 година, и там се случваха точно тези изнасилвания и се наричат така наречената игра Тахаруш. Аз първо бях силно афектиран от това нещо, че е възможно това нещо да се пренесе от египетските площади в сърцето на Европа. И мислих, че европейските институции може да са допуснали това нещо, но няма да попуснат това нещо да се повтаря. Но след като видях как те действат, те почнаха да обвиняват жените, че едва ли не били разгонени, извинете, какви разгонени, разголени, извинете. Разголени. Жени, да, сголени. Да. Жени при минусови температури на нова година в град Кьон, който е доста много на север от България, където температурите са доста ниски, което за мен беше едно замитане на случай и опит да бъде смачкан на този случай, което, разбира се, би укрилило тези хора да го повтарят това нещо във времето непрекъснато. И аз като баща на дъщеря, тогава си спомням много добре, че учих за изпит по наказателно право. И не можех да се съсредоточа, защото си казвах, ето закона, но той не се прилага.
И реших да започна. Първо създавах тази група на цивилни отряди за защита на жените и вярата. Много хора се включиха в тази група. Явно имаше огромен интерес и огромна нетърпимост беше вече създадена към тези хора. Тук не говорим, отново искам да повторя, че не сме против добрите бежанци, които са идвали 2011 до 2013 година от Сирия с жените и децата си. Да. Това са нормални бежанци. Ние, бургазлийче, сме една огромна част тракийски бежанци след 2013 година, когато Османската армия по време на Междусъюзническата война е изгонила местните българи от източна Тракия, Одринска Тракия. Дори моята майка е тракийска бежанка. Тук бургазлийче, особено от Бургаска област, Ямболска област и Сливенска област, са главно населени с тракийски бежанци. Но ние познаваме и знаем какво означават бежанци. И бежанците не са мъже, които идват без семействата си. Това са бежанците, по-напред биха изпратили семействата си на сигурно място в Европа, отколкото те да идват сами. А ние, след като стана този случай, започнахме да организираме протести в Бургас. Ако си спомняте 2016 година началото, всяка седмица имаше доста големи протести по центъра на Бургас, които бяха организирани от нашата организация. Нямаше абсолютно никаква чуваемост към тези исканията на тези протести. Едно от исканията, между другото, тогава беше и връщане на наборната военна служба. Нали, това не е една крайна мерка, това беше една мерка срещу чалгата и срещу наркоманиите. Да. Сега какво е положението с тези бежанци? Ами, че успокоиха ли се? Ами да, доста намаля този поток. Той беше основно 2015 година. Беше през България и през Балканския път. Тогава всичко се развиваше тихомълком и хората разбраха едва ли не за тази огромна маса от хора, които са преминали през България, чак може би на следващата година, когато почне да се дига шум по въпроса. Тогава ние организирахме и отряди, които да ходим на границата и да залавяме мигранти. Добре, ти мислил ли си, че ще се вдигне такъв шум, нали, ще станеш така популярен, когато тръгнете да правите тези неща на границата? Ами... И дали с някаква такава цел си го правил да станеш популярен или просто наистина, защото искате да помогнете на България? Ами, сега ще ви... Много пъти са ми задавали този въпрос. Примерно, защо, когато ходихте на границата, не ги връщахте просто мигрантите без да се снимате? Ние много пъти сме ходили преди това и сме залавяли мигранти и сме ги връщали в Турция или сме ги предавали на граничните власти. Зависимо с къде ги намираме. Ако ги намерим близо до граничната бразда, директно ги отправяме обратно към Турция. Но това нямаше абсолютно никакъв ефект. На ден минаваха над 1500-2000 човека през българската граница и ние фащаме на седмицата 10, 20, 30. Това е абсолютно нищо, абсолютно никакъв ефект. Целта на това видео, която тя се постигна, въпреки с риск за себе си, аз може би съм знаел, че ще стана до някъде популярен, но целта ми не беше да стана аз популярен. Целта ми беше да се популяризира това нещо, което правим и че има такъв проблем на границата. Защото никой не говореше и нямаше чуваемост към протести, които ни организирахме всяка седмица. Това беше един начин да популяризирам този проблем. И той наистина тази цел се постигна, защото две цели, които бяха постигнати, лични мои цели, които аз съм целял, първата е след излъчването на този клип. Първо не съм знаел, че ще стане наистина чак толкова популярен. Мислех, че ще бъде излъчен по българските телевизии, но всъщност той стана световно известен. Целта на този клип беше евентуално мигрантите, които седят в момента в Турция, и на които им се обяснява, че могат лесно да преминат през България и че всичко е уредено с власти, с канал, да знаят, че всъщност този двор си има стопанин. И това, което им обясняват трафикантите в Турция, е невярно. Тоест, по този начин, може би, голяма част от истинските бежанци, повчертавам, които са били манипулирани по този начин да минават и да плащат на трафиканти, за да минат по пътя към Европа, които, ако са истински бежанци, със сигурност щяха да бъдат допуснати и на граничните пунктове, голяма част от тях останаха в Турция и предпочетаха да изчакат други легални възможни пътища. Другата цел, която наистина постигнах и която може би се гордея най-много с нея,
защото мен целта ми беше България да не се превърне в мигрантски лагер. Тази цел беше България да стане от... Не си, може би, нали, прозвучало двусмислено, но ако го погледнем целесъобразно, беше, ако го разгледаме по целесъобразно, беше напълно правилно. Защото с германските съдилища след този случай определиха България като несигурна държава, дестинация за мигрантите. Съгласно Дъблинското споразумение, което очертаваше рамката на бежанския поток и на приемането на мигранти в Европейския съюз към този момент, ако в случай, когато мигрантът е в Германия и той трябва да бъде депортиран обратно, той не се депортира в страната на произход, примерно Пакистан, Афганистан и така нататък, той се депортира в първата държава на регистрация в Европейския съюз. А тази първа държава на регистрация в Европейския съюз повечето пъти беше България, защото България беше на първата държава, която те влизат от Турция. Нали, освен другата... Вие само тук в тази част ли на границата или изобщо всички граници на България ги връщате? Ги те идват единствено през българо-турската граница. Да. Те идват от Близкия изток. Другия им път беше през островите с яхти, лодки и така нататък до гръцките острови. Другия път е този, който ние защитавахме на малко-търновската граница от Евренезово до Свиленград. Понеже също един от... Предполагам го знаеш, Янко, Динко от Ямбол, той също, нали, с... Да. Бежанци, нали, ви засичали ли сте са по граници или той на други граници ходите и на други... Там нещата са малко по-различни. Не бих си позволил от възпитание да говоря за човек зад гърба, но неговата дейност не е толкова идеалистична като нашата и организирана. Може би е някаква случайност, която се е случила. Ти ли беше първи или той първи тръгна да се занимава с граници? Ние се занимавахме още януари месец, мисля, че 10-ти започнахме да ходим по границата. Нашия клип беше публикуван след неговия. Ти си популярен, видно е. Имало ли случай така хора да те изнудват за помощ, да им помогнеш нещо? Това, че си популярен, нали, да им помогнеш за нещо? Зависи в какъв аспект. Има, примерно сега, с тази организация, Български юридически комитет, когато наистина успяваме и хората вече са запознати, че имаме доста успешни случаи, може да се каже, че няма друга организация, която е връщала толкова деца при биологичните им родители. Много хора се свързват с мен, но всъщност според мен наша намеса в случая би била неоснователна и би била мечешка услуга спрямо децата. Нали, има случаи, когато има насилие в семейството, но децата се дават на бабата и на дядото, в такъв случай ние не се намесваме. Ние не се намесваме, когато се отнемат деца от биологични, добри, но годни, бедни, но годни родители и се дават на приемни семейства. И както споменах преди малко, за тази схема, която се заобикаля процедурата за разрешаване и осиновяване на чужденци. Което, разбира се, става срещу високи суми под масата. Така имаме такива данни. Нали, тук не е срещу държавата това. Това е тук срещу конкретни корупционни схеми вътре в държавната администрация. Живота на какво те е научил на тебе? Ти си бил като малък по-така дивичък. Може да се каже, че трудностите, които съм имал през годините, са ми изградили характера да съм непримирим. Моята и родая също и си... Мога да кажа, че когато съм бил по-млад, съм бил наистина доста по-буен, но нещата, които се тиражират, са абсолютни лъжи. Това е, може би, някакъв период, който съм се отклонил от нормалното си развитие и последствие, според мен, съм се възвърнал към нормалното. От кой се учиш? Кое е най-важното нещо, което си научил до момента? Моите идоли са Васил Левски първо и Исус Христос. Това са хората, които за мен са идеали, които трябва да бъдат следвани и които трябва да бъдат следвани и от хора, от гражданите. За да бъдем добри и за да бъдем една общност. Това, което животът ми е научил, аз по принцип съм твърдоглав. И ако трябваше да се уча от грешките си, трябваше да се откажа от дейността си, тъй като се е имал многократно репресии срещу мен, срещу дейността ми, но аз мисля, че съм направил на посока, защото това е идеологията ми и това е родата ми, това е кръвта ми. Моя прадядо е
този, който е паметника му е пред църквата Свети Кирил и Методий и е най-големият борец за свобода срещу за отделна църква срещу гърците и срещу турците също. Бил е каран няколко пъти до бесилото, но турците са отказали да го обесят, защото тогава се е водила тази политика, нали, в кавички, нека раята се карат помежду си, така ще сме по-спокойни. Това е османската политика, която се е водила по време на 60-те години на 19 век. Последствие той е отровен и той е дал къщата си, неговата собствена къща и двор да бъде построен от първата българска църква и първото българско училище. До тогава Бургас е бил елинизиран. Повечето са говорили на гръцки, в училището са изучавали гръцки език и на църквата се пел само на гръцки език. И той е, може би, първият след Иларион Марикариополски, който е чел молитва без да смони патриарха, така наречената Великденска акция. Коя е най-голямата грешка, която се допускал до момента? Най-голямото решение, което трябва да се вземеш и да се сгрешил? Ами, може би това ликомислено поведение, което съм имал, когато съм бил по-млад. А как ти харесва сега, като си популярен вече или живота преди това или сега като си по-известен? Ами, да ви кажа честно, тази популярност нали, ми помага, като укриляваме, мотивираме. Хората ми срещат, стискат ми ръката, искат да се снимат с мен. Но, от друга страна, за тази популярност изключително много ми пречи. Затваряме толкова много врати, защото населението е много наплашено. Или ти ли отваря пък врати, примерно, като звъниш, знаят кой е? Да, от една страна, да, но ако обикновен човек, който не е с тази история и с тази характеристика, която медиите, нали, умишлено ми създадоха, би било по-лесно. Примерно сега ще ви дам един пример. Воля дело срещу държавата, няколко дела срещу държавата. Мои приятели, познати, които сме учили заедно, адвокати, които, нали, специализирани в правата на човека, Европейски съд на правата на човека. Аз мога да говоря сам, но трябва ми специалист, който е в тази област. Те ми отказват. Те ми казват, аз искам да ти помогна, но ако аз взема твоето дело, на мен ще ми се затворят 20 врати. И така това е едно от многото, защото населението е наплашено след 12 години един тоталитарен режим и всеки се страхува да застане до някой, който е враг номер едно на властта. А откъде идва перата? Перата е от Петър. Като си играехме матч, мисля, че в 5-ти клас ми го измислиха. Имаше един Лъчезар, той между другото в момента е полицай, Лозата му викахме, другия един Мартин, Баярата му викахме, той също е полицай. И така си ги измисляхме. Просто като сме играли матч от 6-ти клас, няма абсолютно никаква символика в това нещо. Просто от Петър. А заслужава ли се цената, която плащаш за тази популярност? Напоследък все повече почвам да се замислям за това, защото наистина негативите са изключително много. Но въпреки това съм затръгнал, ще продължа това, което е моята мисия. Дали е прагматично и рентабилно? Със сигурност не. Със сигурност не, но от морална и идеалистична гледна точка, един ден моето дете да каже, да се горди и да каже, че е моя дъщеря, би със сигурност е правилно. Какво искаш да я научиш? Ами да бъде истински човек. Да бъде колко истински... е голяма? Тя е на 6 годинки. Малко. Искам да бъде човек за пример. От към морална, от към интелектуална и от към физическа гледна точка. Добър баща ли си? Ами това би трябвало тя да го каже. Аз дам всичко от себе си. За мен тя е моето съкровище, моята принцеса, моя смисъл на живота. Със сигурност е 100 пъти по-важна от мен. И това, което мога да кажа, за мен тя е най-важното нещо на света. Щастлив човек ли си? Ами, субективно с някакво понятие, не мога да кажа, че съм щастлив човек. Ако щастлив е човек, е този, който успява да помага на хората, да, щастлив съм, но ако не е щастлив този човек, който не успява на себе си да помогне, аз тогава в този аспект може да се каже, че не съм щастлив. Коя е най-голямата лъжа, която си чувал за себе си? О, те са много. То не е една. Мога да ги изброявам. Главатар на мутри. Побойник. Наркодилър.
Какво ли не? Чувал съм всякакви неща. Но добре, как са... реагираш на тия хейтери? Ами... Знаеш хейта в България как е? Той е изключително високо ниво е хейта, но... Нищо не мога да направя. Това, което пише как да ни ме дразни? Направо не да ме дразни... Как го преодоляваш? Какво правиш? Ами вътрешно. Няма как. Четеш ли ги изобщо? Какво пишат? Ами, то и да не ги четеш цели, че само като видиш една... Да, и това го имам. Ти, твоята сестра се занимава с бойни изкуства. Слушаш ли, да не вземе така да те... Тя е... <Наколтира. сък> Ние си имаме много добри отношения с сестра ми. Карате Кьоко Шинкай, ако не се върна. Да, Кьоко Шин, да. Ами, тя е така буйна натура, доста добри физически сложена, нали, висока, атлетична. Решила е да се занимава с бойни спорта и според мен този спорт специално, който се е взела, не само възпитава физиката и психиката и също и дисциплинарността. Аз напълно я подкрепям в това. Служаш ли я да не вземе да си изиграе някой? Всеки си има семейство. Разбира се, подкрепяме се изцяло. Аз тренирах много преди нея, когато аз започнах да тренирам. И ти не си тренирал карате, Кьокушин? Не, аз тренирах бокс, когато бях малък, от 8 клас до 11 клас, да кажем, съм тренирал бокс. Тогава сестра ми и нейните разбирания за бокса бяха как можеш да тренираш такова нещо, да ти удра голата, а сега виж как ти се промениха нещата. Така е, едно време, когато аз тренирах бокс, хората бяха с изключително лошо мнение към бокса, казваха, там тренират само маргинали, удрат си голата, хора с без потенциала, сега какво... А ти що спря да... С бокс. Защото е безсмислено. Първо, аз смятам, че моето развитие е интелектуалното, а не е физическото. Продължавам да се тренирам за здраве, но не се явявам на състезания, защото смятам, че пораженията от този спорт също са немалки. Немалки и наистина не се струва. Първото, че заплащането е едно смешно. И плюс това аз не смятам да си изкарвам парите с като нали, първобитен човек с. Не искам да обидя с първо нали, всички спортисти, защото тези, които са нали, таланти и които го имат отвътре, това нещо трябва да го развиват, за да станат първи. Но в моя случай мисля, че интелектуалното развитие е на първо място. Добре, има ли нещо още, което искаш да кажеш? Някакви събития, има ли които да организирате благотворителни, примерно нещо? Ами, да кажем, трябва да приключваме. Ами, това е, което в момента искам да се обърна към нашите зрители, тези, които знаят, че в момента преди един месец съда във Варна се произнесе по отхвърлянето на връщането на децата на Николай Дойнов от Варна. 4 прекрасни деца, които аз съм снимал многократно и съм изнасял клипове, които станаха доста популярни и се виждаше една огромно трогателна сцена, когато той ходеше на свиждане при приемните им родители. И се личи, че има изключително голяма връзка между тях. Моля хората да го подкрепят, защото той наистина има нужда и заслужава да се върне децата. Ние ще направим всичко възможно, но е необходимо и обществена подкрепа. Благодаря ти още веднъж, че гостува при нас. Добре, заварам. Надявам се пак да ни гостуваш с добри новини и дано да помогнем на човека да си върне децата. Как минава това време, аз не знам. Сега вместо да скучаете, ударете по един лайк на нашата страница във Facebook. Ако ви е харесало днешното предаване, може да го гледате в петък, когато е повторението ни от 19 часа или в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. А с вас ще се видим отново следващата сряда от 19 часа.